Припомням, че преди около 3 месеца 15 човека, 16 човека, съветниците на ГЕРБ в местния общински съвет, имахме една идея да възкресим спомена на Петър Гъбе и това, което той е направил за Добруджа. Чрез поставяне на паметна плоча, както ние му казваме барелев, на мястото, където е била неговата къща и родната къща на дъщеря му Дора Гъбе, в която тя се връща, както знаете, след като учи в Швейцария. За съжаление, тази къща вече е съборена, на нейно място е построен блок Явор и с любезното съгласие на живущите в кооперация Явор, които разрешиха да поставим на тяхната фасада барелефа, ние събрахме пари и вече барелефа е факт. Беше открит, наистина с едно мило тържество преди около месец. Нарочно целихме извън изборно време, за да не свързваме по никакъв начин с изборите името на нашия съгражданин Петър Гъбе. До съжаление, тази година е толкова чрезвичайна, че няма просто начин това, което в момента, което ще ви анонсирам, което ще искаме да направим, да не бъде в момента просто тема на времево артикулирано през това време. Това, което в момента ще направим и за това, за което сме се събрали днес, е да завършим нашето дело, а именно да дарим на община Добрич документите, с които ние направихме въпросното дарение, въпросния барелев. Това не сме си го направили за нас, това сме го направили за паметта, като признателни потомци, за паметта на въпросния Петър Гъбе и значението му, да подчертаем значението му за Добрич. Искам да връча копия от същите документи и на музея. Живко, заповядай да го получим от името на музея. Последното копия, което искам да даря, е на нашия любезен домакин днес. Това, което нося днес и ще го дарим също, това са копия на следните документи. Свидетелство на Петър Гъбе за завършен трети клас от 1872 година. Документ за постъпването му като опълченец в Руско-турската освободителна война 1877-1878. Удостоверение за българското му гражданство от 1891. Телеграмата за избирането му за народен представител от Балчик и друга телеграма, с която му съобщават за касирането на неговия избор. Тук е и закъснялата телеграма на разтревоженото добруджанско население, което се опитва да защити своя народен представител пред Народното събрание. Има също така копия на десетки съболезнователни телеграми по повод неговата кончина. Надгробното слово, което произнасят Петър Тодоров в 1927 година и различни други писма от главния равин, от Съюза на просветата и други. Надявам се, че тези копия на документи ще представляват интерес както за читателите на библиотеката, така и за колегите, които работят в музея, за хора, които проявяват интерес към личността на Петър Гъбе. И ще бъдат съхранявани тук, така че да могат да влязат и в употреба, вероятно, и на училищата, които биха могли да правят открити уроци по тази тема. Позволете ми да връча и аз официално тези копии от документи на директора на библиотеката. Заповядайте, надявам се да заслужат. Разбира се.